Здравейте, уважаеми зрители на кабелна телевизия Етерава. Аз съм Пламен Русанов, а днес заедно с вас и екипът на нашата телевизия ще станем свидетели на двубоят от девети кръг на Северо-Западна трета лига между съставите на Партизан Червен бряг и Локомотив Дряново. Първо ще ви запозная с съдийската бригада. Главен съдия на срещата е Даниел Цолов от град Монтана с асистенти Илян Маринов и Георги Петров, съответно от Враца и Мездра. Четвъртият арбитър на срещата е Славян Добрев, също от Враца, както и делегатът Иван Тошев, също от град Враца. Първо състава на домакините. Доста изненади в него. На вратата Любо Иванов е избрал с номер 1 да започне Цветан Цветанов. Пред него 14 Борислав Иванов, 3 Георги Петков, 16 капитана Галин Великов, 20 Дилян Димитров, 6 Георги Николов, 17 Момчил Стоянов, 7 Калян Толоров, 10 Христо Димов, 5 Петю Славчев и четвърти номер, новото попълнение, Здравко Кръстев. На резената скамейка за състава на домакините на вратата с номер 12 Георги Милчев, 19 Атанас Танасов, 8 Венцислав Сълев, 22 Петю Петков, 15 Тихомир Динев, 18 Станислав Антонов и 21 Красимир Георгиев. А от състава на домакините са Любо Иванов, който получи травма при победата с 0-1 над Левски в последния кръг за състава на Партизан, както и Теодор Любомиров, който се очакваше да започне днес, но отпадна в последния момент от състава на домакините. За състава на Локомотив Дряново пък със старши треньор Милчо Сирмов на вратата с номер 1 Ивайло Петков, 77 номер Светломир Събев, 4 Десислав Пенев, 5 Димитър Цонев, 11 Станислав Йорданов, 23 Бранислав Ботев, извинявайте, който е с капитанската лента днес, 16 Ивайло Михайлов, 20 Денис Дачев, 7 Виктор Петров, 15 Станислав Петров и 9 Мартин Ботев. Като на резервната скамейка за състава на гостите са с номер 12 вратарят Велислав Михайлов, 14 Веско Караколев, 13 Тихомир Трифонов, 8 Константин Йорданов, 10 Ивайло Илиев, 3 Даниел Пройчев и 17 Дарин Николов. Всеки момент ще започне и срещата между двата тима, в която можем да кажем, че е много важна и за двата отбора, честно казано, тъй като Локомотив Дряново имат една единствена точка и се намират на дъното в класирането. Става на Партизан пък има само две поражения и се намира на четвъртата позиция в времето класиране на Северо-Западна трета лига. Така че определено влиза днес в боя като фаворит. Не бива обаче да подценяват изобщо коравият тим по принцип на Локомотив Дряново, който този сезон наистина доста труден старт направи. Ето че и първият удар посока на вратата, пазен от Цветан Цветанов, нанесе го Мартин Ботев. Се разбраха тук Георги Николов и Момчил Стоянов. И Станислав Йорданов има възможност да поднови играта с това странично хвърляне в полза на Дряново. Справи се отбраната на Партизан, обаче без особени затруднения Великов успя да отнеме топката от Ивайло Михайлов. Сега Борислав Иванов с шанс да подхване контратака за Партизан. Дилян Димитров се опита да измъкне топката в центъра. Все пак тя остава притежание на Партизан. Георги Петков сякаш с по-слаб пас от очакваното от Георги Николов, който чакаше топката на крак и в последния момент спечели няколко метра, за да не стане фрапантна грешка. Шут посока на вратата на Партизан отново, който обаче в страни. Определено по-добро начало от страна на гостите днес. Христо Димов за Петю Славчев. Много Христо Димов. Притъпи се тази атака на Партизан и неусетно топката отново е в центъра на терена, където Георги Петков с ужасяващо овладяване дава шанс на Локомотив Дряново да опитат нещо по-интересно в предни позиции. Пасте за Ботев.
който печели по-добра позиция тук срещу Борислав Иванов. Като именно Борислав Иванов е извършил нарушение срещу Мартин Ботев. Двама са футболистите с тази фамилия в състава на гостите. Един от тях е футболист номер 23 Бранислав Ботев, който е с капитанската лента днес. А пък другия е вече споменатия на няколко пъти с номер 9 Мартин Ботев. Центриране от страна на футболиста на червено-черните. Все още опасността не е преминала. Ботев там по-скоро попречи на свой съотборник. И фал в полза на Партизан в средата на терена. Дилан Димитров беше фаулираният футболист. Видяхте преди малко, безспорно най-младият на терена днес от състава на Партизан, новото поне е Здравко Кръстев. Отново той, футболистът с номер 4 днес ще действа до доста опитният си колега Георги Петков. Добра работа тук и на Георги Николов и на Петю Славчев и на Момчил Стоянов. Тук Георги Петков за Здравко Кръстев. Косъм бяха тук да сбъркат гостите Бранислав Ботев с тежко поемане на тази топка, подадена му от Димитър Цонев. Момчил Стоянов опита се да намери Петю Славчев. Труден на беше тази топка, обаче за петицата на Партизан да успее да владее по най-добрият начин. Все пак отново странично хвърляне в полза на домакините. Лян Димитров за Момчил Стоянов, който веднага опитва центриране. Размина се обаче мисче Калуян Тауров с топката. Достига до нея обаче Здравко Кръстев. Лош пас на Борислав Иванов и отново Дряново с възможност да контратакуват. Дилан Димитров, прекрасно движение на Дилан Димитров. Прекрасен шанс, Петю Славчев. И ето че Ивайло Петков с първа много добра намеса в този двубой. Не успя да владее по най-добрият начин, може би, Петю Савчев. И другото, което мога да кажа, е, че чудесно излизане на Ивайло Петков. Успя да скъси ъгъла на опитният нападател на Партизан по най-добрият начин. И определено има основна заслуга за това резултатът в тази 6-та минута все още да е 0-0. Ивайло Петков сега подканя своите съотборници да излязат силно напред с всички сили да търсят попадение. Явно са излезли днес с намерението да печелят футболистите на Дряново. Въпреки че са тотален аутсайдър, както казах, спрямо класирането и спрямо мачовете, които изиграха до тук през сезона. Дори равенството, което дойде преди няколко кръга, мисля, че беше срещу състава на Ботев Враца, втори отбор на Ботев Враца, 1-1. Тогава от Дуспа се разписа Денис Дачев. След това прекрасно изпълнение имаше на нападателят на Ботев Враца. С задна ножица успя да възстанови равенството едва 10 минути след попадението на Дачев. И това остава единствената точка до момента за Дряново в класирането. А сега пасата именно за Дачев. Имаше известни колебания тук Цветан Цветанов. Успя обаче да излезе да лови.
И сега да постави началото на тази контратака. Георги Николов изчака хитро да види дали Денис Дачев ще играе с топката. Точно това стори футболист с номер 20 на гърба. И това беше странично хвърляне за Партизан. Много Николов изчисти топката в средата на терена, където очакваше засилено присъствие на свои съотборници. Не намери обаче такова. И отново Георги Николов се справя страхотно в защита за Партизан. Кръстев. Добра работа тук и на Дилян Димитров. Затрудни обаче Калян Туров с това подаване. Отново топката е в водене на Партизан. Прекрасен контрол тук, мога да кажа, и на Здравко Кръстев. На гърди успя да се изразя, да опитоми топката по наистина един страхотен начин. Цветан Цветанов с бързо изпълнение на този аут за състава на Партизан. Опитват се и двата тима да действат прямо днес на терена и да бързат възможно най-много. Много Калян Туров в борба с Светомир Сълев, който се справи обаче в тази ситуация. Именно Сълев сега ще изпълнява това нарушение в полза на гостите. Сила напред Сълев търсеше Ботев. Борислав Иванов обаче с чудесна намеса. Кръстев. Наистина за момента доста енергия в действията на Кръстев и мога да кажа, че се справят доста добре. Изобщо не личи, че е ново попълнение, доста сработен изглежда със своите съотборници. Николов замочил Стоянов, който чудесно с едно докосване за Дилян Димитров. Стартирал е Стоянов и получава сега на фланга. Няколко лъжливи движения на Момчил Стоянов. Нямаше обаче там негов съотборник на края на този пас. Ботев чудесно със рамо се опитва да отклони за Денис Дачев, който е извършил и нарушение срещу Георги Николов. Георги Петков с пас към Борислав Иванов на фланга. Много топка в краката на Кръстев, който смени фланга към Георги Николов. Георги Петков за Кръстев. Великов сега има възможност да изнесе тази топка. Добра работа първоначално на Петю Савчев, затрудни обаче с паса свой съотборник. Мисля, че беше Христо Димов. Сега Георги Николов между двама действа по най-правилният начин, а именно да изчисти топката в странично хвърляне в полза на гостите. Бързо изпълнено от Станислав Йорданов. А тук тази атака на Локомотив Драма беше прекъсната, защото имаше две топки на терена.
Пети Славчев. Обрана ме съпоначално на Десислав Пенев, който по всичко изглежда извършва нарушение срещу Пети Славчев. Отново футболистите и на двата отбора показват, че днес искат да играят бърз футбол. Сбързаха с няколко изпълнения и на тъч, сега и на фал. Първо футболиста на Дряново, после тези на Партизана. Сега отново странично хвърляне в полза на Дряново. Светомир Събев е човек, който ще изпълнява. Изглежда, ще има силно хвърляне от страна на Събев. Справят се обаче футболистите на Партизан отново. Много добра изява в защита, този път на Десислав Пенев от състава на Дряново, и това отново води до странично хвърляне за състава на Партизан. Дилян Димитров добре смени посоката си на движение, отново той не стигна обаче пас му до Петю Славчев. Дори да беше стигнал, мисля, че Петю Славчев беше в положение на засада. Отново топката е в полза на Дряново. Ивайло Петков този път ще подновява играта. На косъм бе тук пък и Дилян Димитров да отнеме топката от Десислав Пенев. Отново обаче Ивайло Петков ще има възможност да изпълнява този аут за става на гостите. Първите няколко минути става на Локомотив Дряново определено натискаше повече. Сега можем да кажем обратното. Става на Партизан взе нещата под своя контрол. Георги Петков сега с печелен въздушен двубой, но отново тъч за състава на Дряново. Станислав Йорданов се опита да намери Ботев. Нарушение тук на Мартин Ботев срещу Георгия Николов. Георги Николов принуден да зарита топката напред, така да се изразя и аз. Станислав Петров тук потърси отново Мартин Ботев, който печели нарушение. Ивайло Михайлов с центриране и отново без солени проблеми за Цветан Цветанов на вратата на Партизан. Кръстев все още търси свой съотборник, взима обаче чудесно решение, намирайки Калян Тауров на фланга. Много Кръстев включен в това разиграване на футболиста на домакините. Георги Николов обаче тук бърка. И сега бързоногият Денис Дачев беше спрян обаче от наместа на футболист на Партизан. Успя Георги Николов да поправи грешката си от преди малко. А сега Станислав Йорданов има възможност да изпълнява това странично хвърляне, отново той с топката в крака. Чудесен пас и на Димитър Цонев тук към капитана Бранислав Ботев. Ето че и другия капитан на терена, именно Галин Великов, успя преди малко просто да свали топката за Георги Петков.
Чудесно беше тук на места и на Виктор Петров срещу Христо Димов. Че Дилян Димитров върна назад за Здравко Кръстев, който преди малко заедно с Христо Димов успяха да отнемат топката. Отново Кръстев. И отново четворката на Партизан получава от Георги Петков, който печели обаче нарушение. Станислав Петров е извършителят от състава на Локомотив Дряново. Това, което мога да кажа до момента за тези близо 19 минути е, че Здравко Кръстев е изключително спокоен състезател, много хладнокръвен и до момента може би няма грешно отиграване. Шанс за Партизан. Димо се размина с топката, след което изчистване от страна на Денис Дачев. Велико връща назад Цветан Цветанов. Лошо подаване на Цветан Цветанов. Трябваше може би да действа тук на сигурно и по-скоро да изчисти топката дори в тъч. Справи се обаче отбраната на Партизан, печелейки нарушение. Мисля, че Ивайло Михайлов е човек, който наруши правилата преди малко. Много лошо владяване на Петю Славчев, след което добър финт на Денис Дачев. И Борислав Янов тук се сключва на меса. Сблъсък обаче между двама състезатели, именно Борислав Янов е единият. Мисля, че Виктор Петров е другият състезател. Паралелно Борислав Янов изпревари седмицата на гостите. Великов сега с пас към Георги Николов. Дилян Димитров търси свой съотборник. Има тук нарушение на Станислав Йорданов срещу Дилян Димитров, който с чудесно изпълнение намери Петю Славчев. Славчев се опита да извади за Дилян Димитров. Получи се някакси тази атака на Партизан. До момента обаче, в който изстрелът на Дилян Димитров беше блокиран. Великов с шут от дистанция. Дейсов Пенев. Пас му е за Ботев. Мартин Ботев напредва с топката. Изглежда застрашително това. Ботев с прекрасен пас и гол, който обаче ще бъде отменен. Положение на засада. Се намираше тук, ако не се лъжа, Станислав Петров. Мисля, че по-скоро беше правилно това решение на съдийската бригада тук. Моля да ме извините, съседателя, който се намираше в засада, не беше Станислав Петров, а Денис Дачев. Здравко Кръстев сега. Добър пас за Момчил Стоянов. Дилян Димитров беше затруднен обаче от Момчил Стоянов, който сега се бори с Станислав Йорданов. Чудесна работа на 11-ката обаче на гостите. Но от Денис Дачев. Паса му е за Ботев.
който загуби между трима футболисти, само че временно обаче, защото Димитър Цонев също много стабилна изява тук. И сега Светомир Събев. Назад за Десислав Пенев. Пасът му обаче не бе на ниво. Илян Димитров. Христо Димов отново за Илян Димитров. Има възможност той да намери към Ян Туров. Решава да стреля и какъв гол просто. 24-та минута на този двубой. Феноменален Илян Димитров. Топовен шут извън наказателното поле и преднина за Партизан. Вярвам, че чувате и скандиранията на най-младите фенове на трибуните днес. Страхотен Дилян Димитров просто умее ги тези неща. Плеймейкърът на Партизан. Такива топовни изстрели извън наказателното поле. Просто оставиш ли пространство на Дилян Димитров, вече може да бъдеш наказан доста сурово за това. Това, което мога да кажа обаче до момента е, че съм приятно изненадан от един доста млад състав на Локомотив Дряново. Много здравко Кръстев с чудесно движение. Тук арбитъра ще прекъсне играта, за да провери какво се случва със здравето на Станислав Петров. Няма да има проблеми за 15-ката на Локомотив Дряново. А топката все пак си е за Партизан. Георги Николов. Доста тежък пас на Николов и доста тежко спиране, логично, на Момчил Стоянов. Дачев със центриране. Георги Петков обаче поправя грешката на своите съотборници. Момчил Стоянов търси Георги Петков. Успя да му отнеме там футболист на Дряново, който стреля посока вратата на Цветан Цветанов. Нямаше особени затруднения обаче за вратаря на Партизан. А Станислав Петров беше човек, който осъществи тази акция преди малко за става на гостите. Много чудесен на Здравко Кръстев. Има и нарушение срещу четворката на Партизан. Изключително симпатичен футболист. Вече си имат футболиста на Партизан за колега. Ето го отново Кръстев. Тук Георги Николов с недостатъчно прецизен пас. Все пак топката остава притежание на Партизан. Великов. Много за Кръстев. Георги Петков и отново Кръстев. Прекрасен пас, мога да кажа, отново на четворката на Партизан. Дилян Димитров замахва, залъгвайки, че ще стреля. Дилян Димитров все още продължава да владее топката. Спраща към Петю Славчев, който обаче е надскочен от Димитър Цонев. Кръстев обаче с първо недостатъчно добро отиграване, което обаче беше спасено от Момчил Стоянов и странично хвърляне отново за стана Партизан. Георги Петков тук загуби. Отново си върнаха топката, обаче футболистите на Партизан. Отново тук известни колебания показа Станислав Йорданов.
все пак се справи в тази ситуация срещу един от младите футболисти днес. Тук Дилан Димитров извърши нарушение срещу Станислав Йорданов. Цонев напред. Пита се Дачев да прехвърли топката за Ботев, който пък я чакаше в коридор. Просто не се разбраха двамата атакуващи футболисти на Локомотив Дряново, а отново нарушение в полза на Партизан. Изправя се на крака обаче Калян Туров. Кръстев много търси достатъчно добро развитие на тази атака за Партизан. Намери го в Дилан Димитров, който с чудесен пас за Калян Туров. Не мина обаче това центриране на Калян Туров през Светломир Събев. Никол връща назад зад Цветан Цветанов, който отново притискан от Денис Дачев. Борислав Енов с пас за Петю Савчев. Отново се справя обаче Светомир Събев. Събев е човека, който спечели това странично хвърляне за състава на гостите. Кръстев и Петков отново комбинираха, за да изпратят топката в краката на Дилан Димитров. Калян Туров сега. Христо Димов също се включил добре в това разиграване за става на Партизан. Не мина обаче този пас на Калян Туров. Този обаче минава. Разбирателство обаче между Христо Димов и Момчил Стоянов. Именно от кръка на последния обаче топката се озовава в ръцете на Ивайло Петков. Денис Дачев срещу Георги Николов. Чудесно докосване на Дачев. Вай топката за Мартин Ботев. И можем да кажем тук, че ако не беше тази намеса на капитанът на Партизан Галин Великов, нещата можеха да станат доста сериозни пред вратата на Партизан. Чудесна работа първо на Денис Дачев, а след това и на Мартин Ботев. Определено това ще е тандемът, който защитниците на Партизан трябва да успеят да опазят днес. Мисля, че Ивайло Михайлов е човек, който ще изпълнява този корнер за състава на гостите. В тази 32-а минута още една добра възможност за Дряново. И отново над вратата обаче на Цветан Цветанов. Великов тук изпълни този аут за Партизан силно напред към Петю Славчев. Справи се тук Виктор Петров. Чудесна изява обаче отново на Цветан Цветанов.
Кръстев. Назад за Георги Петков. И отново Кръстев, който бе на косъм тук да загуби и успя обаче да задържи топката и да спечели нарушение. Страхотно самочувствие демонстрира тук младият Здравко Кръстев, който днес дава доста силна заявка за титулярното място в халфата линия на Партизан. И се получи тук пък този пас на Дилян Димитров за Калоян Туров. Събев отново силно напред. Кръстев за Момчил Стоянов. Не мина пас обаче на Стоянов за Пети Славчев. Намеса и на капитанът Бранислав Ботев. Стоянов открадва тази топка. Дилян Димитров отново с възможност да шутира. Прави го за втори път. В ръцете на Ивайло Петков обаче е топката този път. Станислав Йорданов назад. Печели нарушение срещу Дилян Димитров, моя състезател на Локомотив Дряново. Цонев този път предпочете късо изпълнение. Неуморен Калоян Туров в своите усилия да отнеме топката. Много добра работа на Дилян Димитров в средата на терена. Кръстев, чудесен финт. Увлече се малко тук обаче четворката на Партизан. Отново обаче след това странично хвърляне атаката на гостите беше обречена. Кръстев. Късо за Христо Димов, който се върна назад, за да играе с топката. И отново Димов. Георги Петков вижда свободния Кръстев, който чудесно движение с тяло, само проследи пътя на топката и остави за Георги Николов. Момчил Стоянов затрудни обаче тук младият Кръстев, който печели нарушение, бързо изпълнено към Георги Петков, ще бъде върнато обаче за изпълнение. Отново Георги Петков за Христо Димов. Калоян Туров загуби поне за момент топката, а тук извърши и нарушение седмицата на Партизан. Мисля, че Ивайло Михайлов е фаулираният футболист. Отново от Десислав Пенев. Сила напред за Мартин Ботев. Георги Петков обаче отново стабилен във въздуха. Отново получава Петков след чудесна акция на Кръстев. И отново Кръстев.
изключително енергичен е той днес. Много свежест внесе в халф отелия на Партизан. Много кръстев за Георги Петков. Чудесен тандем в средата на терена за Партизан. И Петков отново за Кръстев. Тук Събев вдига ръка, че страничното хвърляне трябва да е в полза на Локомотив Дряново. А то е именно в тяхна полза, така че спечели своето Светомир Събев в тази ситуация. Много Кръстев с чудесна намеса преди малко. Дилан Димитров има подкрепата на Момчил Стоянов. Отново Дилан Димитров. И сега Калян Туров има възможност да организира нещо по-добро за Партизан. Борислав Иванов. Христо Димов. Еми на този пас на Христо Димов обаче. Калян Туров отново назад за Дилан Димитров, който намира Георги Петков. Не мина обаче топката от кръка на Дилан Димитров. Ботев сега. Тръгнал е сам Ботев. Мартин Ботев питва изстрел в ръцете на Цитан Цитанов, който обаче изпусна топката и там Денис Дачев дебнеше точно за такава грешка. Късмет обаче за Цитан Цитанов, че топката се озва между краката му и той успя да се наведе и да я хване. Много Кръстев за Георги Петков. Ето че към този момент, по-малко от 5 минути, остава до изтичането на минималното редовно време. Това, което мога да кажа, че за момента изпълнението на Дилан Димитров в 24-та минута дава предина на Партизан срещу Локомотив Дряново. Чудесни действия отново на Кръстев и прекрасен пас на фланга. Славчев за Христо Димов, който стреля в тялото обаче на бранител на Дряново. Отсъдена е тук и засада на Петю Славчев. Петков силно напред в средата на терена, където Станислав Петров се опитва да се справи. Много възможност за Партизан. Или няма да стане и 2 на 0 резултата от тази ситуация. Христо Димов на добра позиция. Лош шут обаче на Христо Димов. Топна се топката пред кръка на десетката на Партизан. Цонев за Йорданов, който отново връща назад за Цонев. И отново силно напред за Денис Дачев. Вместо това обаче топката е в ръцете на Цветан Цветанов. Силно напред Цветанов. Отбрана меса обаче отново на Събев. И отново Партизан отнемат Христо Димов. Не успяха обаче отново да се разберат Христо Димов и Момчил Стоянов. Николов за Великов, който веднага се спазва за Георги Петков. Това е страхотна възможност за Партизан. Калян Туров с чудесна намеса тук, за да запази топката в притежание на Партизан. Дилан Димитров
имаше възможност да комбинира с Момчил Стоянов, предпочита да намери обаче Петю Славчев. Центрирането обаче на Петю Славчев не мина през Светомир Събев. Грешка тук. Ботев с чудесен пас за Дачев. Малко по-силно от необходимото обаче беше това подаване за Дачев и Георги Николов успя да вземе позицията си и след това да отнеме топката. Кръстев. Шанс да напредне с топката в крака за Христо Димов, обаче решава да подаде. Димов. Прекрасна работа на Христо Димов. Много хъс в това отиграване на десетката на Партизан. Спиран обаче от Димитър Цонев. А след това Ивайло Петков силно напред, където Кръстев отново сваля за Георги Петков. Губи обаче Петков. Ивайло Михайлов. Тук много лош пас на Виктор Петров. Дилян Димитров отново обаче на правилната позиция за става на Партизан. Чудесно пропускане на топката от страна на Георги Петков за Кръстев, който опита пас в коридор за Петю Славчев. Нарушение обаче на футболиста с номер 5 под състава на Партизан. Събев отново предпочита да комбинира своите съотборници от защитния вал на Локомотив Дряново. Отново добра намеса обаче на Борислав Иванов от състава на Партизан. А след малко минималното добавено време от една минута ще започне да тече. Игра с ръка тук на футболист на Локо Дряново. Христо Димов с чудесен пас за Дилян Димитров. Изненадващо тук се подхлъзна бранител на червено-черните. Дилян Димитров се опита да намери Петю Славчев, който замахвайки обаче не оцели топката. Просто прекрасен шанс преди малко за Партизан. Тук чудесна работа на Георги Николов, също Денис Дачев. Момчил Стоянов. Има футболист на гърба му. Още 30 секунди остават за състава на Партизан да успее да удържи предината си за това първо полувреме. А всъщност ето, че последния сигнал за тази първа част вече дойде. Партизан продължава да води на Локомотив Дряново с 1 на 0 след топовен изстрел от границата на наказателното поле на Дилян Димитров в 24-та минута. Със сигурност обаче интересните моменти остават и за втората част на този двубой между съставите на Партизан и Локомотив Дряново.
Уважаеми зрители, всеки момент ще започне и второто по време на сблъскът между Партизан Червен бряг и Локомотив Дряново. Отново ви припомням, че в 24-та минута Дилян Димитров успя да изведе домакините напред в резултата. За става на Партизан има и една промяна. С номер 18 Станислав Антонов се появява в игра на място на номер 6 Георги Николов. За става на гости също има една промяна. Футболистът с номер 10 Ивайло Илиев ще влезе в игра на място на може би Станислав Петров. Малко трудно ми е без да се ползват табелите. Таблата, разбира се, за промяна. Междувременно чухме и първия съдийски сигнал за тази втора част. Дилян Димитров не мина обаче пас му към Христо Димов, който все пак показа отново много хъс в опитите да върне топката в притежание на Партизан. Загубиха топката домакините, като Христо Димов тук извършва нарушение срещу преди малко появилец се Ивайло Илиев. Ренислав Ботев с пас назад. Десислав Пенев прави също към вратаря на гостите Ивайло Петков, който изритва силно напред. Георги Петков се справя също много добре във въздуха. А тук нарушението е срещу Станислав Антонов от състава на Партизан. Мисля, че Ботев извърши този фаул срещу Антонов. Антонов с късо изпълнение надясно към Борислав Иванов. То още по-надясно за Дилян Димитров, чийто пас обаче не мина за Петю Славчев. По-скоро мина, но беше изпреварен Петю Славчев от бранител в червено-черно. Борислав Иванов търсеше достатъчно добра опция. Намира в лицето на Здравко Кръстев, който малко назад връща за Калян Тауров. Великов и отново футболист на Партизан се опитват да изтеглят своите опоненти от тяхната половина. А Кръстев отново в основата на изграждането на атаката на Партизан. Изключително представяне днес от младия състезател на домакините. Припомням, че той е ново попълнение на състава, колкото и да не ви се вярва. Просто пасна като дялан камък това момче в халфата линия на Партизан. Дилян Димитров назад за Борислав Иванов. Отново Здравко Кръстев и отново безпогрешен намери Станислав Антонов, който затрудни пък Борислав Иванов с този пас. Върна си топката Борислав Иванов. Антонов много се справи отбраната обаче на Дряново. Ботев има възможност да търси Денис Дичев и прекрасен пас на Мартин Ботев за Денис Дичев. Изстрелът обаче на футболиста с номер 20 минава по край вратата на Цветан Цветанов. Кръстев. И нарушението е срещу Станислав Антонов. Много Здравко Кръстев с пас за Борислав Иванов. Пасът на Борислав Иванов за Христо Димов не мина през Събев. Дилян Димитров
отново Кръстев, който обаче с лош опит да намери свой съотборник в лицето на Петю Славчев. Аут все пак в полза на Локомотив Дряново. Но виждате къде се е върнал капитанът на гостите Ботев, точно между двамата централни бранители, за да иска топката. Илиев с чудесен пас. Видим Светомир Събев какво ще измисли. Прекрасно подаване в наказателното поле и каква намеса обаче. Калян Туров отново с ключова намеса за състава на Партизан. Разбира се, корнер за Локомотив Дряново, но мога да кажа, че Партизан се отърваха в тази ситуация. Късо изпълнение. Мартин Ботев. Цветан Цветанов увисна. Улавя тази топка обаче Цветан Цветанов. Доста неуверен, обаче при излизането си преди малко бе стражът на домакините. Ивайло Михайлов. Прекрасно центриране на Михайлов. Размина се Денис Дачев, но имаше и засада на футболиста с номер 20. Припомням, че през първата част едно попадение на Локомотив Дряново беше отменено именно на Дачев след положение на засада. Много стабилен Събев в въздуха и печели нарушение там срещу Борислав Иванов, Виктор Петров. Бранислав Ботев с къси изпълнение към Илиев, който върна назад. Отново Ботев. И какъв пас отново на Ботев за Денис Дачев. Калян Туров обаче е просто непреодолим. Фаул там срещу Галин Великов на Денис Дачев. Показва съдията, че при следващото такова нарушение от страна на Дачев ще бъде безкомпромисен и ще му покаже жълт картон. Понатрупаха се нарушенията на футболиста с номер 20 от състава на Дряново. А и съвсем ненужно беше това влизане преди малко. По-скоро посягане, не толкова влизане, но... Антонов загуби преди малко и отново възможност за контратака за гостите. Илиев. Определено с влизането от резервната скамейка на Ивайло Илиев, гостите сякаш поспечелиха центъра. Кръстев за Антонов. Георги Петков отново назад. Просто нямаше сякаш достатъчно опции пред себе си тройката на Партизан. Петю Славчев се опита да свали тук в коридор за Дилян Димитров. Чудесно гардиран от Десислав Пенев. И все пак излиза Ивайло Петков и лови. Тихомир Динев, по всички изглежда, ще се появи в игра след малко за състава на Партизан. Дали няма да бъде заменен Христо Димов. Да видим обаче тази възможност за Дряново. Пасът беше тук за Събев, прекалено силен обаче и аут в полза на Партизан. Тихомир Динев се появява в игра. Точно така, на място на Христо Димов. Ще
ще търси повече скорост Любо Иванов с тази промяна. А Христо Димов получава аплодисментите на феновете на Партизан. Антонов с високо вдигнат крак. Проблеми тук при изнасянето на тази топка за Локомотив Дряново. Успяха се справят обаче бранителите на гостите. Кръстев. Прекрасна намеса отново в защита на Десислав Пенев. Виктор Петров продължи да задържа. Върна назад към своят капитан Ботев. А сега видим Дилян Димитров с чудесен пас или по-скоро малко по-силен от необходимото. Задържана бе топката в игра все пак. Дилян Димитров за Георги Петков, който търсеше Тихомир Динев. Чакаше Динев топката може би по-към фланга, а не толкова към средата на терена. Нарушение тук на Георги Петков. Запазена на Маркса тези нарушения на футболист с номер 3 от състава на Партизан. Просто не остава своите опоненти да мърдат много-много пред него. Момчил Стоянов, топката сега е в краката на Кръстев. Дилян Димитров. И пас зад гърба на Станислав Антонов. Ивайло Петков силно напред. И отново страхотен Ботев. Тази топка е оставена за Събев, който с центриране. И отново Цветан Цветанов е изключително неуверен. Успява обаче да поправи грешката си стражът на Партизан. Не очакваше може би Денис Дачев тази топка да падне в краката му, но наистина това, което прави впечатление до момента в двубоя, че Цветан Цветанов е доста неуверен при тези излизания. Дилян Димитров напредва, спечели доста терен пред себе си, голмайсторът на Партизан в тази среща. Отново Дилян Димитров. Борислав Иванов, чудесно движение. Прекрасен финт тук на Борислав Иванов и чудесна възможност сам се сътвори. Борислав Иванов намира и свой съотборник Антонов. Чудесна местна вратаря. Момчил Стоянов обаче над вратата при тази добавка за Партизан. Прекрасна работа на Борислав Иванов. Къде се замисъл, къде и с известна доза късмет. Топката е достигна до краката на Станислав Антонов, който чудесно финтира бранител. Но сякаш се позатвори там и Вайло Петков излизайки успя да спаси тази ситуация за състава на Локомотив Дряново. Именно Петков сега силно напред. Илиев с добра намеса във въздуха, отново той. Георги Петков. А тук има нарушение в полза на Партизан. Борислав Иванов. Продължават Партизан да задържат топката в своята половина. А това е повод за мен да напомня, че в последните си два двубоя
Футболистите на Локомотив Дрянов са допуснали 12 попадения във вратата си и са отбелязали само едно. Загуби от рода на 6-0 и 6-1 до момента през сезона за Локомотив Дрянов. Както казах, и само една точка за тях в класирането на Северозападна трета лига, с която те заемат последната позиция в класирането. Дилян Димитров за Тихомир Динев, който подаде и стартира към Антонов. Отново обаче Ивайло Петков на правилната позиция, за да улови тази топка. Илиев силно напред. И топката е в ръцете на Цветан Цветанов, след наместа на Калян Тауров преди малко. Много Калян Тауров за Петю Славчев. Дилян Димитров за Георги Петков. Кръстев. Чудесен пас за Момчил Стоянов. Неговият пас обаче не беше достатъчно прецизен в тази ситуация. А тук скоростта на Денис Дачев не беше достатъчно, за да задържи тази топка в очертаната на терена. Великов за Борислав Иванов. Борислав Иванов тук с лошо подаване. Мартин Ботев се опита да спечели нарушение пред очите на главния арбитър. Той обаче видял добре ситуацията. Не отсъжда такова. Няма как тук Кръстев да достигне от тази топка. Аут в полза на Локомотив Дряново. А това е възможно за главният арбитър да провери какво е състоянието на Мартин Ботев. Изглежда, че няма да има проблеми за Мартин Ботев да продължи тази среща. Изправи се той на крака веднага след наместа на доктор Христов. Мердинев печели въздушният двубой за става на Партизан. Топката обаче остава владение на Дряново. Събев отново по тъчлинята. И странично хвърляне за става на Партизан, спечелено от Здравко Кръстев. Thank you.
Виктор Петров тук спечели това нарушение за състава на Локомотив Дряново. Бранислав Ботев назад. Много Ботев. Тихомир Динев застанал правилно, но лошо повеждане и след това извършва нарушение срещу Бранислав Ботев. Двойна смяна за състава на Партизан. Петю Петков и Атанас Танасов ще се появят в игра. Да видим кои ще бъдат замените футболисти. Момчил Стоянов е единият от тях, другият Петю Славчев. Нищо в формацията на Партизан няма да се промени с тези две смени. Ето че и Локомотив извършва една промяна. Константин Йорданов ще се появи в игра на място на Ивайло Михайлов. Ботев. Тук пас на Ботев попадна в ръцете на Цветан Цветанов. Великов опита се да даде топката на левия крак на Дилян Димитров, защото усети, че Виктор Петров дебнеше там да отнеме, но вместо това тъч за Локомотив Дряново. Край на тази атака за състава на гостите. А тук изглеждаше ми, че Тихомир Динев спечели стрелищото хвърляне. Може би това си мислеше и Светомир Събев, защото тръгна да се връща назад до своята половина. Вместо това обаче решението е друго. Стрелищото хвърляне за Локомотив Дряново, което беше изпълнено. А сега Мартин Ботев загуби от Георги Петков. И нарушение срещу другия Ботев в състава на гостите, Бранислав, който е и с капитанската лента днес. Явно това нарушение било в полза на Партизан. Може би с ръка играл Бранислав Ботев. Този пас в половината на Локомотив Дряново не се получи за състава на Партизан. Посвалиха оборотите и двата тима последните минути. Може би за толкова им стигнаха силите, а може би просто Партизан се опитва да затвори срещата, владейки топката малко повече и дебнеки на контратака. Пенев за Константин Йорданов, който пада на тревата. Няма нарушение обаче на Георги Петков. Събев за Йорданов. Чудесна игра без топка на Йорданов. Чудесно движение направи преди малко. А сега Илиев с възможност. Спрян обаче от отбраната на Партизан. Чудесен контрол тук и на Виктор Петров преди малко. Пенев.
отново за Петров. Чудесна намеса тук на Борислав Йонов. Хвърли се в краката на Константин Йорданов и не му остави и секунда време да контролира топката. Просто така трябва да действа всеки им бранител. Не трябва да остава никакво пространство или време на нападателите на противника. Тук нарушение на Петю Петков, който явно се видя, че е задържа Виктор Петров. Мартин Ботев. Центриране, което по-скоро футболист на Локомотив Дряново изчисти, вместо да насочи към вратата. Тук има и нарушение в полза на Партизан. Денис Дачев е човек, който наруши правилата. Се Дилян Димитров да измъкне топката. Вместо това обаче Константин Йорданов го направи. Явно имало и непозволена игра от страна на Константин Йорданов, защото фал в полза на Партизан. Точно около центъра на игрището. Дилян Димитров, добър контрол. Топката е била напуснала чертата на терена малко преди да стигне до Дилян Димитров. Ботев. Чудесен пас за Виктор Петров. Доста по-активен през тази втора част е седмицата на Локомотив Дряново. Отново обаче пасът му не се получи. Великов силно напред отново. Спечелиха този път Партизан топката във въздуха. Имат възможност да организират нещо по-добро. Дилян Димитров. Центриране по земя на Дилян Димитров и топката сякаш се разхожда по гол линията и напуска терена. Аут в полза на Локомотив Дряново, бързо изпълнен от Ивайло Петков. Сега Събев му върна топката. Илиев. Силно напред. Денис Дачев. Изпреварен обаче от Великов. Който след поредица от лъжливи движения намери Дилян Димитров. Много проблеми там за футболист на Дряново. Схващане е причината за това. Мисля, че Денис Дачев е човек, който остана да лежи на тревата.
нещата за Денис Дачев не изглеждат никак цветущи. Може би ще се наложи да бъде заменен футболист с номер 21 от най-активните състезатели на Локомотив Дряново. Бърз поглед и към резервната скамейка на състава на гостите, където са Веско Караколев, Тихомир Трифонов, Даниел Пройчев и Дарин Николов. Именно Тихомир Трифонов се появява в игра в момента на мястото на Денис Дачев. Ново нарушение близо до центъра на терена в полза на Партизан. Просто сякаш се доиграва този двубой от последните няколко минути. Признавам си, че първото по време ми беше поне малко с малко по-интересно. Последните минути обаче продукцията понамаля. Сега обаче възможност за Партизан. Намеса обаче на Светломир Събев, който беше точно на правилното място. Динев обаче отне. Здравко Кръстев назад. За Пети Петков, който отново търси Тихомир Динев. Много добра намеса на Събев или по-скоро добро заставане на футболиста с номер 77, защото успя да се спечели нарушение срещу Тихомир Динев. Много Борислав Янов категоричен във въздуха. Събев тук сбърка обаче. Дилян Димитров. Антонов. Не стигна тази топка до Дилян Димитров. Кръстев отново добра работа. С гръб към противниковата врата. Печели нарушение тук Кръстев. Борислав Янов ще изпрати топката в половината на гостите. Право в ръцете обаче на Ивайло Петков, който с поредно силно изпълнение напред. Никакъв шанс за който и да е автоблиста на гостите да отнеме топката преди малко. Кръстев. Борислав Янов назад. Георги Петков с добър пас към Антонов, който печели нарушение в полза на Партизан и отново той е близо до средата на терена. Всъщност не Антонов, моля да ме извините, а Танас Танасов е човек, който спечели това нарушение. Петю Петков върна се по-назад, за да играе с топката халфът на Партизан. Сега обаче Антонов с добри действия. И отново той малко беше затруднен от този пас на Дилян Димитров. Успяха тук Дряново да промуша топката между двама състезатели на Партизан. Чудесна атака изглежда това за състава на гостите,
Ще стигне ли Виктор Петров до тази топка? Не и преди Борислав Иванов обаче, който бе паднал на тревата. Нямаше сигнал първоначално от страна на арбитъра. Сега обаче има такъв и Борислав Иванов печели нарушение за състава на Партизан. Сил напред Борислав Иванов търси Атанас Танасов, който обаче извършва нарушение срещу защитник на Адрианово. Димитър Цонев сега намира своя колега в сърцето на отбраната, Дейслав Пенев. Добър пас и на Ботев към неговия съфамилник, който пък сбърка обаче. Борислав Иванов за Дилян Димитров и възможност за Партизан в заключителната част на този двубой. Дилян Димитров, чудесен пас му за Станислав Антонов. Кръстев продължава да задържа топката с гръб към вратата. Здравко Кръстев и прекрасно минаване. Феноменален пас, феноменално изработи тук нещата Здравко Кръстев за своят колега Тихомир Динев, който обаче просто изключително слабо изпълнение. Много чудесен Георги Петков успява да помогне на Партизан да отнема тази топка. Нарушение там и срещу Великов. А ето че още една промяна. Веско Караколев ще се появи на място на Мартин Ботев за състава на Локомотив Дряново. Може би с добавеното време около 10 минути на разположение на Веско Караколев да донесе поне точка на гостите днес. Тук фал в полза на Локомотив Дряново. Припомням, че в 24-та минута Дилян Димитров изведен пред Партизан. Именно той беше човек, който реализира попадението срещу Левски в миналият кръг, донесло победата на Партизан отново с 0-1 тогава. Сега тук е 1-0, така че Дилян Димитров започва все повече и повече да се утвърждава като основен реализатор за Партизан. Великов с чудесна работа във въздуха. Много активни футболистите на Адрианово в предни позиции. Виктор Петров. Шутът му е париран там от Борислав Иванов. И отново възможност за гостите. Не мина това центриране през Петю Петков. Ботев. Чудесна работа на футболист на Дряново и това е страхотна възможност за гостите. Добре прегрупирали, обаче футболистите на Партизан успяват да се правят поне временно. Претенции тук, може би за дуспа от страна на гостите. Няма такава маркирана от главния арбитър, нито от някои от неговите помощници. Много фал в полза на Локомотив Дряново в тази 84-та минута. Но топката е в краката на Ивайло Петков. Продължават създателите на гостите да печелят нарушения и да се стремят да организират атаките си от
дълбоко от своята защита. Сега Бранислав Ботев силно напред. Мисля, че Караколев беше човек, който успя да отнеме топката и да задържи за състава на Дряново. Отново Партизан се справят обаче в защитен план. Пенев. Добра работа на Борислав Янов. А тук нарушение срещу Дилян Димитров, което може да донесе и жълт картон на Виктор Петров. Точно това се случва в този момент. А този жълт картон е първият картон в срещата. Той идва в тази 86-та минута. Исторически план, доста неудобен съперник е Локомотив Дряново. На Партизан 4 победи за Дряново, 3 за Партизан и 2 равенства в 9 сблъсъка между двата тима. Като това ще бъде четвърта победа за Партизан. Разбира се, статистиката, която използваме от 2011 година до сега. Тук нарушение в полза на Партизан. Близо до тъчлината, но на удобна позиция за Борислав Янов евентуално да завърти топката. Прелено има доста опитни състезатели на Партизан, които могат да вкарат от тази ситуация. Отново не изчакаха сигнала тук футболистите на Партизан. Борислав Янов с центриране. Кой се лъжа Тихомир Динев задържа, намери Борислав Янов, който извършва нарушение в наказателното поле на Локомотив Дряново и ще получи жълт картон. Ето че главният арбитър Даниел Цолов на края на двубоя реши да започне да раздава жълти картони. По един и за двата отбора. И отново нарушение, този път отново в полза на Дряново. Бързо изпълнение на Константин Йорданов. Събев за Ботев. Който отново опита, може би пас над защитата, а не точно в тялото на Георги Петков да попадне топката. Да видим обаче тази ситуация за Локомотив Дряново. До какво ще доведе? Чудесна работа на Здравко Кръстев и отново прегазен от Виктор Петров, който има и жълт картон от преди малко. Борислав Янов силно напред. Тихомир Динев задържа и намира Дилян Димитров, който отново за Здравко Кръстев. Отново Динев обаче на фланга получава и намеса на защитник на Дряново в защита. Отново Кръстев. Засада на Тихомир Динев. 3 минути ще бъде добавеното време на тази среща. Дяне!
отново. Георги Петков стабилен във въздуха. Танас Танасов спрямо обаче неговият пас. Борис Атанасов да отнеме топката. Петю Петков обаче го стори и печели нарушение в полза на Партизан. Много добра намеса в защита на Събев и странично хвърляне в полза на Партизан. А може би Венцислав Сълев ще се появи след малко в игра, ако остане време всъщност до следващото прекъсване. Проблеми тук и за Здравко Кръстев, който действително супер много се раздаде днес и това сващане определено е демонстрация за силите, които хвърли в двобоя четворката на Партизан. Много силен дебют за него. Дебют, който със сигурност всички се надяват да завърши с успех днес. Ето че Венцислав Сълев, за мен е Здравко Кръстев, който определено убира овациите на феновете. Наистина, може би между него и Дилан Димитров трябва да се избере за играч на матча. Много фал в полза на Партизан. Много ценни секунди за домакините, които обаче ще бъдат добавени към времето оставащо до края на този двубой. Много шанс за Партизан да покажат нещо заучено. Корнер за състава на Партизан, а това, че те се групират на тези статични изпълнения, било на фалове или на корнера, понеже виждам, че още инфоблиса насочва към флагчето, може би означава, че Партизан се опитва просто да задържи топката и да приключи срещата без излишни нерви. А това става точно сега. Партизан успя да победи един подмладен Локомотив Дряново, подмладен, но не обезверен, с 1-0 с гол в 24-та минута на Дилан Димитров след топовен шут от границата на наказателното поле. И така възпитаниците на Любо Иванов взимат още 3 точки към своя актив, а Локомотив Дряново става на последната позиция с 1 точка в класирането на Северозападна трета лига. Аз бях Пламен Русанов, а от мен екипа на кабелна телевизия е Тарава. Пожелавам лека и спокойна вечер.